Телефона светва. Може да е късно вечер, може да е средата на натоварен ден. На екрана е име. Име, което тялото ти разпознава преди ума. И преди дори да прочетеш съобщението, нещо в гърдите ти се свива. Едно познато, глухо напрежение. Една готовност. Съобщението може да е невинно. Спиш ли? Как си? Или просто емотикон. Но не съдържанието има значение. Значение има подателят и усещането, което се надига в теб. Усещането за дълг. Едно тихо, но настойчиво трябва. Трябва да отговоря. Трябва да проверя дали всичко е наред. Трябва да успокоя. Трябва да обясня. Трябва да поправя нещо, което дори не знаеш дали е счупено. Ръката ти вече се движи към клавиатурата. Пръстите ти започват да пишат отговор, преди съзнанието ти да е взело решение. Пишеш: добре съм, ти как си? Нещо случило ли се е? И в този момент ти не просто отговаряш на съобщение. Ти отваряш врата. Врата към твоята нервна система, към твоето внимание, към твоя вътрешен мир. Врата, за която си се заклевал десетки пъти, че ще държиш затворена. Това е началната сцена на един от най-фините и най-изтощителни механизми в токсичната динамика. Моментът, в който достъпът до теб не се получава с сила, с викове или с явна манипулация, а се получава тихо, почти невидимо, през един единствен канал – твоята вина. Днес не говорим за любов, не говорим за привързаност, говорим за достъп. И за това как старата система, старият модел на отношения се опитва да те върне обратно, когато започнеш да се измъкваш. Не като разбива вратата, а като те кара сам да му дадеш ключа. И този ключ най-често се нарича вина. Това усещане, че си длъжен, че си отговорен за спокойствието на другия, не е доказателство за твоята любов. То е доказателство за добре изградена пътека. Пътека, която е била отъпквана толкова дълго, че нервната ти система я разпознава като единствения възможен маршрут. Когато получиш сигнала, съобщението, обаждането, промяната в тона, мълчанието, тялото ти автоматично поема по тази пътека, пътеката на поправянето. И най-болезнената част е, че често наричаме това грижа. Мислим си: аз съм добър човек, грижа ме е за него, нея. Но ако се вгледаш по-дълбоко, ще видиш, че под грижата се крие страх. Страхът, че ако не отговориш, ако не успокоиш, ако не си на разположение, ще се случи нещо лошо. Или по-точно, ти ще бъдеш лошият. Ти ще бъдеш егоистът. Ти ще бъдеш жестокият. Ти ще бъдеш виновният. Тази динамика не се изгражда за ден. Тя се култивира бавно. Започва с малки, почти незабележими моменти, в които твоето възприятие е било поставено под въпрос. Прекалено си чувствителен, не си разбрал правилно, преувеличаваш. Моменти, в които твоята емоционална реакция на нещо нередно е била представена като проблем. С времето започваш да вярваш, че твоят вътрешен компас е счупен и започваш да разчиташ на външен източник, за да ти каже кое е реално. Този източник, разбира се, е същият човек, който разклаща реалността ти. Така се създава затворен кръг. Ти губиш доверие в себе си и търсиш потвърждение от него. Той ти дава потвърждение, но само когато поведението ти обслужва системата. Всяко твое отклонение, всяка граница, всяко не, всяко мълчание се наказва с оттегляне на одобрението и активиране на вината. И така, достъпът чрез вина не е просто манипулация. Това е превземане на твоя вътрешен навигационен панел. Твоята вина вече не е сигнал, че си направил нещо обективно грешно. Тя се превръща в аларма, която се включва всеки път, когато чуждото желание не е удовлетворено. Твоето тяло е било дресирано да свързва чуждото неудобство с собствена морална грешка. Свиването в стомаха, когато видиш името му на телефона,
Не е интуиция, че нещо лошо се случва с него. Това е телесният спомен за всички пъти, в които твоето не е било последвано от драма, мълчание или обвинения. Тежестта в гърдите не е съпричастност. Тя е заучената тревога на Спасителя, който е бил направен отговорен за емоционалното състояние на възрастен човек. И когато започнеш да осъзнаваш това, когато започнеш да се опитваш да се отделиш, системата не се предава лесно. Тя усеща, че губи достъп. И тогава активира най-мощното си оръжие. Не гняв, не заплахи, а една тиха, добре премерена доза вина, която да те накара сам да се върнеш. Това е моментът, в който получаваш съобщение от рода на: знам, че не искаш да говориш с мен, но просто искаш да ти кажа, че мисля за теб. Или: няма значение, ще се справя сам, както винаги. Тези думи са проектирани да заобиколят твоите логически защити и да ударят директно в центъра на вината. Те не искат нищо директно. Те просто активират програмата в теб, която казва: виж, той страда. А причината си ти. Ти си лошият, защото си поставил граница. И ако не разбираш механизма, ти ще се поддадеш. Ще отговориш. Ще започнеш да се обясняваш. Не е вярно, че не искам да говоря с теб, просто бях зает. И ето, вратата отново е отворена. Системата е възстановена. Ти отново си в ролята на обясняващия се, на поправящия, на отговорния за чуждите чувства. Върнал си се в изходна позиция, без дори да има обидка. За да разберем защо този механизъм е толкова мощен, трябва да погледнем по-дълбоко от самата динамика. Трябва да погледнем в нашата собствена вътрешна архитектура. Тук дълбинната психология и работата на Юнг ни дават безценен ключ. Всеки от нас има персона. Това е маската, която представяме на света. За много чувствителни и емпатични хора, тази персона е на добрия човек. Разбиращият, помагащият, този, който никога не би наранил друг. Тази персона не е лъжа. Тя е част от нас, често много автентична част. Но проблемът идва, когато се идентифицираме изцяло с нея. Когато вярваме, че ние сме само това – добри, разбиращи, всеотдайни. Защото всяка осъзната част от нас хвърля сянка. Сянката, според Юнг, е онази част от нашата личност, която сме изтласкали в несъзнаваното, защото не се вписва в представата ни за себе си. Сянката на добрия човек съдържа всичко, което той се страхува да бъде. Егоистичен, гневен, безразличен, жесток. Сянката пази нашето право да кажем не, нашето право да не ни е грижа, нашето право да поставим себе си на първо място. В една здравословна психика има диалог между персоната и сянката. Ние знаем, че можем да бъдем добри, но имаме и здравословен егоизъм. Можем да бъдем съпричастни, но и да поставим граница. В нарцистичната динамика обаче, другият човек интуитивно напипва тази сянка и я превръща в оръжие срещу нас. Когато ти се опиташ да поставиш граница, той не спори с твоята логика. Той атакува твоята идентичност. Той не казва: твоята граница е неразумна. Той казва, чрез думи или поведение: ти си лош, ти си егоист, ти си жесток. Той те обвинява, че си точно това, от което твоята персона на добрия човек най-много се страхува. И в този момент се активира огромен вътрешен ужас. За да не бъдем лоши, ние сме готови да се откажем от границата си, от нуждите си, от реалността си. Готови сме да се върнем в клетката, само и само да запазим илюзията, че сме добри. Вината тук не е просто чувство. Тя се превръща в това, което Юнг нарича комплекс. Комплексът е емоционално заредена група от идеи и спомени в несъзнаваното, която функционира почти като самостоятелна личност. Комплексът за вина има своя собствена енергия и своя собствена цел. Да те накара да се подчиниш на стария модел, за да избегнеш болката от това да бъдеш лош. Когато получиш онова съобщение късно вечер, твоят съзнателен ум може да си каже: няма да отговарям.
Но комплексът за вина се активира. Той наводнява съзнанието ти с образи и чувства, спомени за минали конфликти, страх от наказание, усещане за изоставяне, физическо свиване в тялото. И тази вълна е толкова силна, че често просто те помита. Ти отговаряш не защото искаш, а защото комплексът е поел контрола. Разбирането на това е революционно, защото то премества фокуса. Проблемът не е само в другия човек и неговите манипулации. Проблемът е и в наличието на този мощен, автономен комплекс вътре в теб. Другият човек е просто катализаторът. Той не създава вината от нищото. Той просто натиска бутон, който вече съществува. И това е добра новина, защото не можеш да промениш другия човек, но можеш да работиш със собствените си комплекси. Можеш да започнеш да разглобяваш този механизъм. Първата стъпка е да спреш да се бориш с чувството за вина и да започнеш да го наблюдаваш. Когато се появи, не му се подавай веднага, но и не се опитвай да го смачкаш с логика. Просто го забележи. Кажи си, ето го, това е комплексът за вина. Това е старата програма. Тялото ми реагира със страх, защото в миналото липсата на подчинение е означавала заплаха. Разграничи чувството от фактите. Чувството казва, ти си ужасен човек. Фактът е, аз отказах да направя нещо, което не искам или не мога да направя в момента. Чувството казва, той страда заради теб. Фактът е, той е възрастен човек, отговорен за собствените си емоции. Това е началото на процеса на индивидуация, пътят към това да станеш цялостен. Индивидуацията изисква да интегрираме сянката си. Да приемем, че в нас има и гняв, и егоизъм, и правото да кажем не. Да разберем, че тези качества не ни правят лоши. Те ни правят цели. Те ни правят хора. Един емпатичен човек, без достъп до здравата си агресия и егоизъм, е като къща без ключалка. Всеки може да влезе. Интегрирането на сянката е да си сложиш ключалка. Не за да не пускаш никого, а за да решаваш ти кого, кога и за колко време да пуснеш. Ако разпознаваш това място в себе си, тази автоматична реакция на вина, можеш да оставиш една дума в коментарите. Не за някой друг, а за себе си. Дума като яснота, пауза или дишане. Просто като знак, че започваш да виждаш механизма. Сега нека влезем в една много конкретна, почти микроскопична сцена. Момент, който може да изглежда незначителен отстрани, но вътре в теб е цяла битка. Представи си, че е сряда вечер. Имал си дълъг ден. Единственото, което искаш, е тишина. Може би книга, може би просто да гледаш през прозореца. И тогава получаваш обаждане. От човек, за когото знаеш, че всяко не е началото на преговори. Той те моли за услуга. Не е спешно, не е въпрос на живот и смърт. Може да почака до утре, дори до другата седмица. И ти, събрал цялата си воля, казваш: съжалявам, тази вечер съм много уморен и не мога. Може би утре ще го обсъдим. Гласът ти е спокоен, но вътрешно си на ръба. От другата страна има кратка пауза, а после едно студено. Добре, няма проблем. И разговорът приключва. Логически ти си направил всичко правилно. Бил си учтив, поставил си граница, отложил си, не си отказал напълно. Трябва да се чувстваш горд, освободен. Но какво се случва в действителност? Следващите няколко часа вечерта ти е провалена. Тишината, за която си копнеел, сега се усеща оглушителна и заплашителна. Книгата стои неотворена. Всеки шум отвън те кара да мислиш, че е той, идва да се кара. Тялото ти е в режим на тревога. Имаш тежест в гърдите. Стомахът ти е свит. Може би дори леко ти се гади. Усещаш се като престъпник, който чака да бъде заловен. Вътрешният ти монолог е безмилостен. Може би не трябваше да отказвам. В крайна сметка какво толкова беше? Той звучеше толкова разочарован. Сигурно сега се чувства изоставен. Аз съм ужасен приятел, партньор, син.
егоист. Трябваше просто да стисна зъби и да го направя. Щеше да отнеме само час. Сега се чувствам зле от часове. Ръката ти посяга към телефона десетки пъти. Почти си написал съобщение. Промених си решението. Идвам. Или сигурен ли си, че всичко е наред? Звучеше ми разстроен. Искаш да поправиш. Искаш да изгладиш напрежението. Искаш отново да бъдеш добрият. Искаш да спре тази ужасна, разяждаща вина. Това, което преживяваш, не е просто разкаяние. Това е абстиненция. Нервната ти система е пристрастена към цикъла на напрежение и облегчение. Когато си в ролята на спасител, ти получаваш доза облегчение и валидация. Когато откажеш тази роля, тялото ти изпада в криза. То крещи за познатата доза. Именно в този момент, в тази тиха сряда вечер, се води истинската война. Не с другия човек, а със собствената ти заучена програма. Да издържиш на тази вина, без да се поддадеш на импулса да поправиш, е едно от най-трудните и най-важни неща, които можеш да направиш за себе си. Да останеш в дискомфорта, да дишаш през него, да наблюдаваш как тялото ти се държи, сякаш си извършил предателство и да повтаряш на себе си, не на него. Чуждото разочарование не е доказателство за моя грешка. Моята умора е валидна. Моята нужда от почивка е валидна. Аз не съм отговорен за емоциите на друг възрастен човек. Това е изключително самотно място, защото никой отвън не вижда битката. За света ти просто си починал, но вътре в теб ти си удържал фронта срещу десетилетия на кондициониране. И ако успееш да не вдигнеш телефона, ако успееш да заспиш с тази тежест без да я поправиш, на сутринта нещо ще е различно. Може би ще си все още уморен, но ще има и едно ново, тихо усещане. Усещане за собственост. Върнал си парченце от своята територия, от своя живот. Този момент е толкова важен, защото той е тренировъчната площадка. И когато старият модел се опита да те върне, а той ще се опита, ти вече ще имаш спомена за тази победа. Ще знаеш, че можеш да издържиш на вината. Когато започнеш да правиш това по-често, да казваш не, да не отговаряш веднага, да не се обясняваш, системата усеща, че губи контрол. Достъпът, който е приемала за даденост, вече не е гарантиран. И тогава започва втората фаза – опитът за връщане. Това рядко става с агресия, поне в началото. Агресията би потвърдила твоето решение да се отдръпнеш. Вместо това, системата използва много по-финни тактики. Първата е бомбардиране с любов или внезапна промяна. Човекът, който е бил критичен и студен, изведнъж става мил, разбиращ и грижовен. Започва да прави неща, за които си го молил с години. Казва ти всичко, което винаги си искал да чуеш. Това е изключително объркващо. Част от теб иска да повярва, че той най-накрая се е променил. Но често това е просто стратегически ход за възстановяване на достъпа. Щом се върнеш в орбитата му и свалиш гарда, старото поведение се завръща. Втората тактика е индуцирането на съжаление и носталгия. Получаваш съобщение от рода на «Спомняш ли си, когато беше толкова хубаво?» или снимка от миналото. Целта е да се активират хубавите спомени и да се замъгли паметта за болката. Да се създаде усещането, че си се отказал от нещо безценно заради моментна прищявка. Третата и може би най-ефективна е да се представиш като жертва. Всички ме изоставиха, само на теб можех да разчитам. Не знам как ще се справя без теб. Толкова съм сам. Това е директна атака срещу твоя комплекс на спасител. Създава се сценарий, в който ти си единственият, който може да помогне и ако не го направиш, ще си отговорен за страданието на другия. Има и още по-финна форма на тази тактика. Когато човекът не се оплаква директно, а просто споделя колко му е тежко, но добавя
Но ти не се притеснявай за мен, ще се оправя някак. Това е майсторски ход. Хем те информира за своето страдание и активира вината ти, хем ти отнема правото да се защитиш, защото привидно те освобождава от отговорност. Но посланието, което твоята нервна система получава, е ясно. То е зле. И е зле, откакто ти се отдръпна. Как да различиш искрен опит за промяна и връзка от опит за възстановяване на старата система? Ключът е в реакцията на твоите граници. Човек, който наистина иска да се свърже с теб по нов, здравословен начин, ще уважи твоите граници, дори и да не му е приятно. Ако кажеш, имам нужда от пространство, той ще ти даде пространство. Ако кажеш, не искам да говоря за това сега, той ще смени темата. Неговите действия ще показват, че твоето не е също толкова важно, колкото и твоето да. Човек, който се опитва да възстанови старата система, ще тества границите ти. Ще ги бута, ще ги заобикаля. Ще те кара да се чувстваш виновен за тях. Ако кажеш, имам нужда от пространство, той ще каже, добре, разбирам, но след 2 часа ще ти изпрати съобщение. Ако кажеш, не искам да говоря за това, той ще каже, добре, но само да ти кажа още едно нещо. Той не чува твоето не, той го чува като предизвикателство, като нещо, което трябва да бъде преодоляно. Защото в старата система твоето не никога не е било крайна спирка. То е било просто началото на преговорите. Началото на процеса, в който ти трябва да го убедиш, че имаш право на своето не. И сега, когато се опитваш да се измъкнеш, той просто прилага същия стар метод. И тук идва моментът за най-важният избор. Изборът да спреш да участваш в преговорите. Твоето не се нуждае от обяснение. Твоята умора не се нуждае от доказателства. Твоята нужда от тишина не е обида. Когато получиш съобщение, което цели да активира вината ти, най-силният ход не е да се защитаваш или обясняваш. Най-силният ход е мълчанието. Или кратък, неутрален отговор, който не отваря вратата за дискусия. Надявам се да си добре. Точка. Без въпроси, без предложения за помощ. Това се усеща брутално в началото. Усеща се като жестокост. Защото твоята персона на добрия човек крещи в ужас. Но това не е жестокост. Това е яснота. Това е да откажеш да играеш роля в драма, която не е твоя. Това е да заявиш без думи, че ти вече не си отговорен за емоционалната регулация на друг възрастен човек. И тук стигаме до една от най-трудните истини по пътя на възстановяването. Ти можеш да обичаш някого, но да не харесваш динамиката, която имаш с него. Може да ти е грижа за него, но да избереш да не участваш в неговия хаос. Тези две неща не се изключват взаимно. Да откажеш достъп до нервната си система не означава да спреш да обичаш. Означава да започнеш да обичаш себе си достатъчно, за да не се превръщаш в съд за чуждия неизживян живот. Означава да разбереш, че твоята енергия е ограничен ресурс и ти имаш правото да решиш за какво да я използваш. Възстановяването от тази динамика е процес на връщане на собствеността. Връщаш си правото на собствените възприятия. Връщаш си правото на собствените чувства. Връщаш си правото на собственото си време и енергия. И най-вече, връщаш си правото твоята вина да бъде твой вътрешен съветник, а не оръжие в ръцете на някой друг. Нека направим още една крачка и да видим как този нов избор се проявява във външния свят, в реална ситуация, след като вече си осъзнал механизма. Представи си, че са минали няколко седмици или месеци. Работил си върху себе си. Започнал си да разпознаваш гласа на комплекса за вина. Започнал си да правиш пауза преди да реагираш. Усещането за вътрешна стабилност бавно се завръща. Не е лесно, имаш добри и лоши дни, но посоката е ясна. И една вечер, около 10 часа, телефонът ти звънява. Името на екрана е неговото. Сърцето ти прескача един удар.
Старият условен рефлекс се задейства моментално. Адреналин, тревога, мисълта, нещо се е случило. Преди ти би грабнал телефона веднага, с притеснен глас: какво има, добре ли си? Би поел цялата тежест на ситуацията, още преди да знаеш каква е тя. Но сега нещо е различно. Ти виждаш името, усещаш прилива на адреналин. Забелязваш как тялото ти се напряга в очакване на криза. Но не вдигаш. Оставяш телефона да звъни. Това е една малка вечност. Всеки сигнал на звънене е като удар по нервната ти система. Вътрешният глас крещи: ами ако е спешно, ами ако има нужда от помощ, ти ще си виновен. Телефонът спира да звъни. Настъпва тишина. След минута пристига съобщение: исках само да чуя гласа ти. И ето го, тестът. Това съобщение не е за спешна помощ. То е за достъп. То е перфектно калибрирано да удари право в сърцето на твоята вина и твоята роля на спасител. То е романтично, но и изискващо. То казва: моето емоционално състояние в момента зависи от теб. Старият ти аз би се разтопил. Би се почувствал виновен, че не е вдигнал. Би се обадил веднага, извинявайки се: съжалявам, не го чух, всичко наред ли е? И би прекарал следващия час в успокояване, валидиране и емоционално обслужване. Но новият ти аз прави пауза. Ти четеш съобщението. Усещаш вълната от емоции, която те залива. Вина, нежност, но и раздразнение. Умора. И вместо да се обадиш, ти пишеш: надявам се да си добре. Сега си лягам. Ще се чуем утре. Изпращаш го. И се подготвяш за бурята. Не външната буря, а вътрешната. Вълната от вина, която те удря, е огромна. Жесток си, студен си. Той просто искаше да те чуе, а ти го отряза. Но този път ти не се давиш в тази вълна. Ти стоиш на брега и я наблюдаваш. Знаеш какво е това. Това е абстиненцията на нервната система. Това е комплексът за вина, който си играе последната си карта. И ти дишаш. Просто дишаш. Не се опитваш да се убедиш в нищо. Просто оставаш с усещането. И забелязваш, че под вината има и нещо друго. Едно тихо, едва доловимо чувство на облегчение. На сила. На свобода. Това не те прави студен или безсърдечен човек. Това те прави зрял човек. Човек, който разбира, че не можеш да спасиш никого от самия него. Човек, който разбира, че истинската любов не изисква да си на разположение 24/7. Истинската любов уважава границите, защото знае, че без тях човекът се разтваря и изчезва. Животът, след като спреш да даваш достъп чрез вина, не е по-малко любящ. Той е по-ясен и много по-тих. Хаосът, драмата, постоянните кризи изчезват. В началото тази тишина може да е плашеща, може да се усеща като празнота, защото си свикнал интензивността да е равна на близост. Свикнал си постоянно да решаваш проблеми, за да се чувстваш нужен и важен. Когато спреш да бъдеш нечий емоционален регулатор, ти си връщаш огромно количество енергия. И изведнъж не знаеш какво да я правиш. Това е моментът, в който трябва да се научиш да я инвестираш обратно в себе си. Да си зададеш въпроса: аз от какво имам нужда? Въпрос, който може би не си задавал от години. Може би имаш нужда от сън. Може би имаш нужда да се разходиш в парка без телефон. Може би имаш нужда да прочетеш книга без да бъдеш прекъсван. Може би имаш нужда просто да седиш и да не правиш нищо, без да се чувстваш виновен за това. Това е пътят към завръщането. Не е бърз. Не е линеен. Ще има дни, в които ще се подхлъзнеш и ще се върнеш към стария модел. Ще отговориш на съобщението. Ще се впуснеш да спасяваш. Ключът е да не се самообичуваш за това. Просто да го забележиш. Да си кажеш: добре, днес реагирах по стария начин.
Утре ще опитам отново. Всеки път, когато успееш да направиш пауза, всеки път, когато успееш да издържиш на вълната от вина, ти отслабваш силата на стария комплекс и изграждаш нова невронна пътека в мозъка си. Пътеката на самоуважението. И в един момент ще забележиш, че телефонът светва, виждаш името и тялото ти вече не се свива. Или се свива, но много по-малко. И първата ти мисъл не е трябва, а искам ли? Когато стигнеш до този въпрос искам ли, ти си върнал свободата. Защото отговорът може да е да, а може и да е не. Но решението вече е твое. То не се взима от страх или от вина. То се взима от центъра на твоята собствена същност. Ти не си спрял да бъдеш емпатичен човек. Напротив, твоята емпатия е станала по-чиста. Защото вече не е смесена с страх, задължение и нужда от валидация. Сега можеш да даваш, когато наистина искаш да дадеш. И това даване е истински дар, а не данък, който плащаш, за да ти бъде позволено да съществуваш. Старият модел ще продължи да се опитва да те върне. Ще тества вратата от време на време. Но ще открие, че ключалката е сменена и старият ключ, вината, вече не пасва. Не е нужно да разказваш цялата си история, но ако този път на връщане към себе си ти говори, можеш да оставиш едно изречение в коментарите. Изречение за частта от теб, която вече не иска да поправя всичко. За да го заявиш пред себе си. Моята тишина не е наказание, а пространство. Мога да обичам без да бъда отговорен. Или просто връщам се към яснота.